Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посветил нас 9 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Лидерската среща между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната. Демократична България ще се проведе в Народното събрание. Тя ще започне в 10 часа и 30 минути и е по покана на най-голямата парламентарна група. Срещата ще бъде излъчена по БНТ 1, както и изявленията на партиите след край. В дневния ред на разговорите се очаква да бъде и решението на президента да забави връчването на мандатите, за да даде време на парламента да приеме бюджет, който да не вкара страната в дългова криза и нови заеми. От Продължаваме промяната, Демократична България остават предпазливи за изхода на консултациите. Такива срещи се очаква да се проведат и с лидерите на всички политически формации в парламента, декларираха от ГЕРБ СДС. Президентът на Република Азербайджан Илхам Алиев пристига у нас по покана на българския държавен глава Румен Радев. Двамата ще присъстват в София на официалното откриване на офис на азербайджанската петролна и газова компания Сокар. Отварянето на представителство на държавната петролна компания на Азербайджан у нас беше договорено между двамата държавни глави през септември миналата година. Тогава Алиев беше на официално посещение в страната ни, като визитата включваше и откриването на газовия интерконектор между Гърция и България. Ще бъде подписан и меморандум между операторите на газопреносните мрежи на България, Румъния, Унгария, Словакия и Азербайджан, свързан с сигурността на газовите доставки. България изпраща още 3,5 тона хуманитарна помощ за Турция със самолет Спартан. Помощта е за районите, пострадали от разрушителните земетресения през месец февруари. Служебният вице-премьер и вътрешен министър Иван Демерджиев също заминава за Анкара. Той ще присъства на специална церемония в президентския дворец в столицата на Турция, на която президентът Реджеп Тайип Ердоган ще награди представители на чуждестранните екипи, които се включиха в спасително-издирвателните операции след тежките земетресения. Предстоят му и двустранни срещи в турската столица. Вижте какво каза министър Демерджиев за мигрантския натиск преди да се качи на самолета, буквално преди минути. Ще имате среща и с министър Сойлу. Всъщност какъв ще бъде акцента на разговорите ви с него? Първият основен акцент е справянето с мигрантския поток, който тече към България. Турция изключително активно ни помага, като това взаимодействие дава все по-добри резултати. Към днешна дата, макар че опитите за преминаване нарастват, даже нарастват с над 40% спрямо миналата година, допуснатите мигранти на територията на нашата страна са с над 60% по последни данни по-малко. Така че очевидно е, че това взаимодействие дава своите резултати. Ние ще продължаваме да го задълбочаваме. Това се вижда и се оценява също от Европа и този опит се търси от всички европейски страни и от комисията, за да бъде мултиплицирани и приложени на други места. Министрите на земеделието на страните членки на Европейския съюз се срещат в Люксембург днес и се очаква обща позиция относно вноса на стоки от Украина. България забрани вноса на определени продукти до края на месец юни. Еврокомисията предложи пакет от 100 милиона евро на засегнатите държави, но след като Унгария, Полша, Словакия и България изтеглят забраната, страната ни ще бъде представена от министър Явор Гячев. Споразумението между Москва и ООН за износа на зърно и торове от Русия не е изпълнено и има много детайли за обсъждане, заявиха от Руското министерство на външните работи след среща в Нью-Йорк на първия дипломат Сергей Лавров с генералния секретар на ООН Антонио Гутериш. Русия даде знак, че няма да позволи да бъде продължена зърната сделка за износ на украинско зърно през Черно море. Споразумението изтича на 18 май. Сделката беше сключена през юли миналата година, като в замяна Москва договори условия за износ на собствените си зърно и торове. По време на среща на съвета на сигурност на ООН с нощи Антонио Гутериш призова за продължаване на споразумението. За същото се обяви и Китай, който е най-големият вносител на зърно от Украина. След среща с Гутериш, Сергей Лавров заяви, че е получил писмо от генералния секретар до президента Владимир Путин. Него се съдържат предложения за продължаване и разширяване на споразумението за износ на украинско зърно през пристанищата на Черно море.
Срещата с генералния секретар Антонио Гутериш тъкмо приключи. Продължи над един час. Той говори за усилия, които полага, за да придвижи руската част от сделката. До момента прогрес, честно казано, не се забелязва. Изложи идеите си в писмо, което, разбира се, трябва да бъде проучено. До момента не виждаме желание от страна на западните държави наистина да продължат успешно прилагане на споразуменията за износ на земеделска продукция от Украина и от Русия. Новините в развитие следете и на сайта ни bnetnews.bg. Здравейте! Все така променливо ще остане времето и в близките дни. Ще има и слънчеви часове, но и много валежи. Предстои и захлаждане. Минималните температури тази сутрин са между 6 и 11 градуса. Максималните през деня ще са между 17 и 22, по Черноморието от 14 до 18 градуса. Ще духа слаб до умерен северозападен в източните райони югозападен вятър. По-значителна облачност и валежи от дъжд. На много места, придружени от грамотевици, ще има в следобедните часове. По-интензивни ще са явленията днес в планинските райони и в планините. В повечето райони ще вали дъжд над 2300 метра сняг. Ще духа умерен вятър с посока от запад-северозапад. Максималните температури в курортите ще са между 6 и 9 градуса. Утре отново на много места в страната ще има валежи в източните и планинските райони, придружени от грамотевици. В четвъртък ще остане ветровито, но ще превалява само на отделни места. В петък ще преобладава слънчево време, но отново се очакват на места и валежи. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден от мен! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.